Задушницата всъщност е една и съща. Черешова е, защото е в началото на летния сезон и това, което се изнася като дар от природата, това са за нашия регион израз на плодородието, това са черешите и затова се нарича черешова, защото се изнася такива плодове. Това е народно така разбиране за почита на мъртвите у нас и затова се е нарекла и черешова. Другите задушници, които са през годината, в зависимост от кой сезон, нали, в кой сезон се изнасят, това, което е характерно за този сезон, като плодове и храна, това и пребивава в изнасянето на задушница от страна на близките, да, на които почитат своите покойници. Що се отнася до същността на задушницата, тя е както почита към мъртвите, така и възпоминание за техните добродетели и също така възпоминание за техните грехове и грешки, за да можем да имаме напред живот освободен от миналото, от грешките на миналото. И това, което най-малко се разбира в съзнанието на посещаващите задушница, това е, че трябва да си припомнят и греховете на покойниците и да си дадат обещание, че няма да ги повтарят в своя живот и да се стремят да ги отбягват. Задушницата по принцип винаги е начало на някакъв пост. Така е и с Архангеловата задушница, така е и с Черешовата задушница, така е и с задушницата преди Великите пости. Тази задушница е началото на Петровия пост. От други ден, утре Света Троица, Свети Дух. Това е празникът, който слага началото на Петровия пост, т.е. в чест на Светия апостол Петър. Камъкът, върху който, каза нашия Господ и Спасител Исус Христос, беше съградена църквата. От мен пожелание за весело настроение. Летно, края на пролета и началото на лятото трябва да има слънчево настроение. И леки пости на всички, които ще направят този подвиг за прочистване на душата си, за прочистване и така на своите мисли и чувства и настройване на вярата си в по-висок етап и по-висока степен на разбиране на Христовото учение.